Bile is a big. Jesteś, ona kuzem, musimy na planie. Dobro, ja znam i... No tamo. Dobro, pa čime tamo nosimo čovjek dok spasimo i majke, a ja svoj, ajde već. Ajde.
Сега слушаме дума. Първо, ке го накариш кучето, то е църно, белка се рана. Потом, ке го изгледаш черна кот. Разбра! Накрая, ке я видиш принцесата. Да спие, но ти ке я паднеш и го вземеш по рана. И срекна. Приятеле, дойде да те взема. Защо бе, приятеле? Моля да го, приятеле. Айде, Тодор, тръгваме. Свободен ме немаше изметено, той дойде.